Връщаме се в Зекинген. Това е добре, мене като се връщаш. Zechingen have nice leisure, but not nice. Снимай моста да се вижда от това. Да. Дърви. Връщаме се в Зекинген. И ето е границата. И сега ще ни прибъркват, притърсват. The customer there don't work anymore. Nobody did. It's check. Митничарите са там. Chinese. They check Chinese. Разминахме се този път. Хванаха китайчето. Сме с немска Газ, регистрация. газ, газ! Газ, газ, газ! С немска регистрация, зве. Този път с немската регистрация имаше прошка. Не като миналия път. 15 минути прибърквания. Ето в Зекинген сме. Цак! Вече сме в Зекинген. Границата, хайде! Home sweet home! Върнахме се. Ето, вече се виждат клиентите от Фрайбаден. Това беше тази... Ето го Lidl. Всичко. Да се научите те да карат в момента. Кой да кара? Тук е нещо. Те карат много добре, остават на нас да караме както Да. си искаме. Мен така много ме устройва. Много вярно каза. Снимай центъра като минава. Ще снимам. Boy. Crazy boy! Boy. Зекинген. Карай по-бавно ти, бе. Мога да снимам Зекинген. Ще снимам тук местните красавици. Сега отиваме нагоре. О, пак са пуснали бариерата. Ще трябва да чакам. Да. Ще се наложи да изчакам. Да снимам така назад малко. Добре да изгасим колата. Ето, вижте за сравнение булките в Зекинген какви са. Ето там две. И преди малко в Базел. Виж, махнах и мене и те направо млъкнаха. Before I die. Good luck before I die. Помахах на момичетата там и направо им свих сърмите мене. И ти не кажи нещо за края на... това. Доволен съм, майна. Без пук ме грош съм, че съм доволен. Това е най-важното. Айде да мине той влак. Ето още една булка от Зекинген. Чак да я покажа. Шмане, бе! Ето, сравняйте с Базел. Само правете сравнение с Базел. Zekingen girl. Yes, exactly do it. You got it. Now you know what I mean, eh? Yeah. Why I want to live there. Hmm? You see the difference, But you yeah? must take a photo from Tegesta, right? From who? From Tegesta, right? I make it already. Our guest also nice, many nice girls. Yeah. So, But he can't see because he always in the kitchen. no! You can Лъжи. see because Виждал you съм are in целия the front Зекинген по and he бански. is in Няма the back, нищо in the общо back, с Базел. Лъжи. right? Is it right? No! Of course not! He can only bring Thomas to the...
Виж мене. Кажи, че греши. Ти поне си на моя страна. Защити ме. Трябва да докажеш. Пол. Това е колата. Пол. Пати колата, ма. Значи идеална кола е за бедни хора. Че тая мирише, как го бе? Върви, ама мирише. Ще кажа пък аз. Като го влака. Ай, че ми се спи, ме. Ох, много се уморихме днес. Това шопинг терапията подейства и сега имам нужда от малко сън. Каква терапия, майна? Това повече ме измори. Хайде да тръгваме. Пали газ и тръгвай. Ето. Наплив от хора. Ето ги момичетата. Zeking and girls. Zeking and girls. Yeah, like soldier. Oops. Много са нежни, чувствителни, приятни на външен вид. Препоръчвам ги много. Просто са невероятни са. Dewey, Yeah. can you confirm my sentence now that the Zekingen girls are very nice, very good looking, and they're so shiny, and you know, I'm right? No. And she show middle finger. No. Coffee Dubai. No. Coffee You can Dubai. zoom to that one. That's nice. Not so bad. With Honda Accord. Yeah. Should I make pictures from this one or what? Yeah. Maybe you can find it at home. When you open seal it. Да. Сега отваряме стъклото, ще снимаме outside. I'm hungry. Yeah, we go now! Измръзна ми ръката, не мога повече да снимам.